На строежа често вдигаме материали с верижни подемници и кранове. Това изглежда просто, но една грешка може да причини тежки инциденти. В СББ смятаме, че безопасната работа е важна. Затова в това видео ще покажем как безопасно да използвате малки подемни и повдигащи устройства. Винаги първо проверявайте материалите си. Дали кабелите или веригите са повредени, усукани или деформирани. Виждате ли разкъсвания или пукнатини? Не ги използвайте. Куките трябва да са цели и снабдени с бормашина, клипс или щифт. Проверете също и инспекцията. Подемното средство трябва да бъде одобрено. Това се разпознава по стикер или QR код. Без инспекция не използвайте. Внимавайте за максималното натоварване. На всяко подемно средство е указано колко килограма може да се вдигат. Никога не превишавайте това. Издърпайте веригите стегнато и вдигайте бавно, винаги право нагоре. Никога наклонено, защото товарът може да се люлее или падне. Нека колегите да стоят на разстояние и предупреждавайте преди да започнете. Никога не вдигайте над хора. Gebruik een stuurtouw om de last te leiden. Nooit met je handen of polsen in het touw of de ketting. Dat veroorzaakt elk jaar de zwaarste ongelukken. Onthoud, controleer je materiaal. Hijs rustig en recht omhoog. Ga nooit over de maximale belasting en blijf weg bij de last. Zo houden we het veilig voor iedereen.